Има места, които връщат вярата, че чудесата са възможни. Питат, какво ликува? Тя ликува водата според вярата. Като идва с вяра, Господ, който може всичко да направи, казва, твоята вяра те спаси. Така че според вярата водата ликува. Има и съдби, за които вярата е пътят към спасението. Продадох мотори, коли, камиони, имотите на майка ми продадох и започнах да се обучавам. Първо при един свещеник, при един монах, след това при друг свещеник. И хора, които говорят чрез делата си. Защото кръщението е входната врата за църквата, но без таинствата на църквата и особено покаянието, причастието и изповедта, вярата ни е празна. Вяра без дела е мъртва. Деня, в който християнския свят празнува Възкресението на Божия Син, ще говорим за истории за надежда, чудо и съдби, които се променят. Разказват тези, които живеят с вярата в сърцето. Село Кабиле в полите на Ямбол е разположен женски манастир. Рождество Богородично. Храм като всеки друг и различен от всеки друг. Защото в него е скрито чудо. В пределите на Светата обител тече лечебна вода. През годините помагала на много хора от всички краища на страната. Тук още по време на византийското робство е имало манастир. Но като идват турците, унищожават манастира и до 1900 година нямало нищо. По време на турското владичество останал само споменът за лечебния извор и за неговите чудеса, но никой не знаел къде се е скрил. А водата, сякаш притихнала в земята, чакала да бликне отново след освобождението. Това място е бил един дядо Стоян от село Кабиле. И той работил тук нивата и на обяд легнал да почине. И му се явява една жена и казва, Стояне, стани, копай. И от тук ще излезе вода и ще се ликуват хората. И той само е копал, наистина излезла вода. Той се чудил какво да прави, пък съседът му бил болен от малария. Тогава нямало хинин, маларията не се ликувала. Дошел, измил се, пил и оздравял. Така и други болни дошли и те оздравяли и се разнася това между хората. Тук идват от целия район, с каруци идват тук. Човекът бил благочестив и поел грижата за язното. Години по-късно обаче се наложило да го затрупа заради опити на хора да си присвоят Божия дар. И така до 1918, когато жена от Сливен сънувала същия пророчески сън с указание къде се крие водата. Наистина жената дошла, копали тук, излезла вода и тогава вече заградили, изидали, сложили отгоре покривче и хората почва да идват. Когато бликнала за пореден път, хората от селото издигнали параклис. Години по-късно с дарение и девически манастир, в който и до днес се стичат хора от цялата страна в търсене на изцерение. Историите на намерилите лек сестрите записват в книга. Но се разказват най-различни случаи. Идват хрини, някъде бяха от Балчикли, къде беше една жена с две деца. Вика, нямахме 10 години деца. Дойдохме тук, къпахме се и се роди детенцето. Едното момиченцето и после другото, като се роди, идваме да благодарим на Бога. Деца, които не могат да говорят, поливат ги и те проговарят някой. Здравко вече 15-та година налива чудотворната вода за своята майка, претърпяла коремна операция. Като пиеш от шмата вода, минерална вода, която и да изема, винаги имаш болки. От тук, като и занесах вода, каза, че няма, от тогава само от тук е нося вода. Друга не иска. Тя прави разлика. Когато ми дам друга вода, примерно свърши и тази вода, и аз като нямам време да дойда тук, купя и друга вода и веднага познава, че не е тази. Вече 29 години един от пазителите на храма е сестра Пелагия. След пенсионирането си посещава Светата обител, а мястото така е запленява, че повече не го напуска.
Аз съм от село, моето село е на границата, Радовечено село. И там вярата ни беше изгубена. Още от малки, като почне поста, всичко пусти. В училище никой не иде, ние не идеме. Всички вярваха. Почнах да идвам, може би, 1991-1992 и гумиката тък му беше дошла, тя беше 20 годишна. Така идвах и един ден гледам тук само двечките, тя много-много 20 годишна, другата баба, сестра Магдалина, тя 80 годишна. И аз викам, що ни дойде, аз съм агроном по професия, викам, що ни дойде тук и да купая градинките. И там, в храма, любовта към цветята и природата се срещат с любовта към Бога. Но това е най-важното, да обичаме Бога, да се обичаме и ние други. Не се ненавиждаме. А ние обичаме ли се в днешно време? Не, любовта е оскърняла. Не става въпрос за тая любов, плътска и така нататък. Душевната, душата, да е спокойна. Всички, които са до тебе, около тебе, да ги обичаш. Щом ние обичаме, Господ ще ни даде каквото искам. Любовта е най-важното. И така, с любов да посрещнем този голям празник. Любовта събира и несъбираемото, като това да търсиш общото между свещеник и рокер. Все едно да се опитваш да допреш два еднакви полюса на магнит. Полюсна е историята на отец Галин от село Галиче. Значи, аз съм изпратил много хора, но никой нищо не носи този свет. Всичко е тук на този свет. Това е свет е уважението от човека към човека, това, което напише Библията, какво каза Христос, любов да имате. Любов да имате. Имаме ли и тази любов сега? Нямаме. Някога любител на живота на бързи обороти, облечен в кожени дрехи, а днес Божий служител в Расо. Преди да стана свещеник, на един Великден, преди Великден, и стоя тук с едно палто черно, под прасна с тук, имаше друг, който подава свещеник. И влиза една жена и вика, това нови свещеник ли не? И нещо ми штъркна в главата. И аз от тогава почнах да мисля за Бога, за вярата, за църквата. Продадох мотори, коли, камиони, имотите на майка ми продадох и започнах да се обучавам. Първо при един свещеник, при един монах, след това при друг свещеник. От нашата фамилия, да, съм роден в Дунавци, до Видин, Протоградче, насам. Никой от нашата фамилия, от нашето семейство няма вярващи така хора. Аз от малък така изпитвах някакво влечение към Бога, към това невидимото. Днес отец Галин е свещеник в няколко села. Той е и основният двигател за това храмът Света Троица в Галиче да възкръсне. Когато за първи път прекрачва прага на Божия дом, той тъне в разруха. Храма се отваряше, продавахме свещи тук, но нямаше свещеник, действащ свещеник. Беше много койно стояние, нямаше дограма, ние пеме на клира, птичките и тия влизат и тия пет с нас и много, много, много неприятно. Нали, ходят по иконите, покрива течеше поне от 7-8 места. Душомето беше много сипано. Та ние с попадията и щерками, така, решихме да го махнем. Махнахме го. Известно време така стоя храма без душоме. И дойде един, слава Богу, дойде един дарител, който ми дари душоме. Дойде друг дарител, който дари и до грамата. Така с общи усилия, в продължение на 14 години, отецът и хората от селото вдъхват нов живот на най-големия храм в областта. За да отидем да работим ние в храма, кой ни кара? Кой ни кара да бъдем тук в храма, да дарим или да работим или каквото и да е? И Бог ни кара, Бог така отвътре. Като реши Бог да те призове към вярата, към църквата, ти оставя всичко друго и отидем към храма, към Бога, към вярата. И слава Богу сме направили храма.
Това е най-големият храм, в който е тук нашия. И слава Богу, тук служим литургия. Много е важна литургията за едно село. Служи се литургия, селото цъфти, не се ли служи литургия, селото пропада. Отец Галин често сваля расото, за да облече работните дрехи. Опитва се да възстанови още няколко храма с надеждата отново да ги види пълни. На нас вярващия Бог натворил духовните очи. И ние виждаме света по по-друг начин, не както вие виждате миряне. Така сте сигнали как, с светските неща. Нали? Всеки човек иска да има удобство, да има хубав автомобил, да има хубав телефон, хубави дрехи. Само че може и без тия неща. Може и без къща, може и без нищо ми трябва. Една стая, едно легло, един гардероб и това друго. Нищо не ми трябва. Ако човек направи един храм или дари в храма нещо, тук си остава. Ние си отиваме един ден, всички си отиваме. Но това, което ние даряваме, то тук остава. Ако имаш един автомобил от милион и повече от милион, какво правиш с него? Само се возиш и това. И какво правиш? Ти си правиш така ти до сега удоволствие. А ние като влеземе в храм, го запалим на светица, като прочетеме една молитва, на мен това ми е първо удоволствие, като влезе в храма. За други пътят към храма е единствения избор. Още като дете отец Николай често оставя играчките и влиза в църквата в родния Добрич. Години по-късно открива и призванието си – да е духовен водач. Бог не ни изпраща изпитания, които не можем да изпълним. Защото Той знае какво можем ние. Имаме свободна воля да избираме кой да е пътя. Духовният му път е този, по който чувства, че е полезен на хората. Слава Тебе, Христе Боже, Благодаря наша, слава Тебе, Христе. Самия той взима пример от по-мъдрите, а със своите дела опитва да зароди вярата в повече сърца. За съжаление, по-голямата част от нас, българите, са свикнали да свързват тези святи празници с трапезата, да си хапнем яйчица, да си хапнем козунак. А изобщо смисъла на тези дни не е това, защото Бог отдаде своя единороден син, за да спаси човечеството и да го изкупи от първородния грех. Ние го правим, защото това е диета, модерно е, а смисъла на поста не е изобщо такъв. Поста е и духовен, и телесен. Ние трябва да постим и духовно, да не осъждаме своя ближен, да не мислим да направим лошо на нашите близки или на някои други хора. Възлюби своя ближен, трябва да си напомним. Защото как може да кажем, че обичаме Бога, който никога не сме видяли, пък да не обичаме ближния, който е всеки ден с нас. А какво е един човек без вяра? Като синапово зърно, което не дава никакъв плод. Пада в земята и увяха, защото не попада в добра почва. Равносметката, която всеки един от нас трябва да си даде, е със своя живот, със своите дела. Дали радва Господ, който днес страда за всеки един човек, или го разпъваме, както юдеите преди 2000 години. И дали чудото ще се случи, за да вдъхне надежда и да ни направи по-добри и с повече вяра в сърцето. Да бъдем наистина смирени, удовлетворени, хора, които познават своята вяра, хора, които се учат на онова, което е необходимо да живеят и разбира се с радост, с мир да посрещнем целокупно, благодатно и Христовото възкресение.